Всички знаем имената на великите пълководци в историята – Александър, Цезар, Ханибал. Но чували ли сте за гения, който може би ги е вдъхновил? Днес ще разгледаме историята на Епаминонт от Тива, един философ-стратег, който пренаписа правилата на войната, прекрои картата на Древна Гърция и въпреки това остана почти забравен от историята. А всичко започва с един единствен въпрос, който е стоял пред всеки амбициозен лидер по онова време. Как за Бога се побеждава армия, която е смятана за непобедима? Защото в началото на 4 век преди новата ера, отговорът изглеждал доста прост. Ами, не можеш. След като печели Пелопонеската война, Спарта не е просто сила, тя е природна сила. Войниците й са легенда, а името й всява ужас навсякъде. Добре, нека да видим. Какво точно правило Спарта толкова доминираща? Значи спартанската мощ е стъпвала на няколко основни стълба. Първо, една брутално агресивна външна политика, която не се съобразява с абсолютно никого. Това, разбира се, отблъснало много от бившите им съюзници, включително и един град на север, който набирал сила – Тива. Военната им мощ. Тя се дължала на легендарните спартяти, войни, тренирани от деца, истинска бойна машина. Но тук е ключа. Целият им начин на живот, цялата им икономика, всичко е било изградено върху труда на илотите. Едно огромно, поробено население, което им позволявало на спартятите да не правят нищо друго, освен да бъдат войници. И точно в тази система на военна мощ и потисничество на сцената излиза една абсолютно неочаквана фигура. Епаминонт? Не си представяйте типичния генерал. Да, произхождал от аристократичен род, но обеднял. Вместо да гони богатство и власт, той изучавал философия при един от последните питагорейци. Бил известен с това, че е неподкупен, скромен, почти аскет. Спартанците, които били окупирали Тива, го смятали за напълно безобиден. Някакъв си беден философ. По-голяма грешка не са могли да направят. Възходът му бил светкавичен. Всичко започва през 382 година, когато един спартански командир чисто и просто си превзема акропола на Тива, Кадмея, и слага послушно правителство. 3 години по-късно, тивански изгнанеци, водени от близки му приятел Пелопит, се промъкват обратно в града. Епаминонт, който тайно подготвял младежите, се присъединява и заедно спяват да изгонят спартанския гарнизон. И така стигаме до кулминацията през 371. На една мирна конференция Епаминонт прави нещо дръзко. Отказва да подпише договора само от името на Тива. Не, той настоява, че представлява цялата Белтийска конфедерация. За спартанците това било нечувана наглост. Войната вече била сигурна. И това ни води право към Еуктра. Битката, която променя всичко. От едната страна са 10 000 спартанци и съюзници, от другата – 6 000 белтийци начело с Епаминонт. Шансовете, меко казано, не изглеждат добри. За да оценим гения на Епаминонт, трябва да видим как се е воювало тогава. А то било доста предвидимо. Стандартната гръцка тактика била проста. Слагаш най-добрите си войници на десния фланг, така нареченият фланг на честа, и двете армии се блъскат челно. Дълбочината на редиците – стандартна. 8 до 12 реда. Епаминонт, той просто взима наръчника с правила и го хвърля в огъня. Прави нещо напълно немислимо. Ето го и планът му, стъпка по стъпка. Първо, той взима елитните си части, включително легендарния свещен отряд, и ги струпва на левия си фланг, точно срещу най-добрите спартанци. Но не просто ги мести, прави ги 50 редици дълбоки. Буквално създава един огромен човешки таран. Второ, той не тръгва право напред. Вместо това, неговият подсилен ляв фланг се втурва напред, докато по-слабият му десен фланг нарочно изостава. Атакува под ъгъл. И трето, дава заповед на десния си фланг просто да се оттегли и изобщо да не влиза в битка. Това е първият документиран случай в историята на тактиката – отказ от фланг. И резултатът – пълен шок. Абсолютен разгром. Спартанците не знаят какво ги е ударило. Десният им фланг е просто смазан от масираната тиванска атака. Загиват 1000 пелопонесци. Но истинският удар е едно друго число – 400. Това е броят на убитите елитни спартияти от 700-ите, които са били там. Загуба от такъв мащаб е катастрофална. Спартанската военна машина никога няма да се възстанови напълно от този удар. Но победата при Лектра не е краят. Не, тя е само началото. Епаминонт не просто побеждава Спарта, той се заема да я разглоби, парче по парче. Това, което прави след това, е просто брилянтна стратегия.
Той извършва немислимото. Нахлува в Пелопонес, в самото сърце на спартанската територия. Създава нови държави, като Аркадийския съюз и град Мегалополис, които да служат като вечна преграда за спартанските амбиции. И тогава нанася най-тежкия удар от всички. Навлиза в Месения, земя, която Спарта е владяла повече от 2 века. И тук трябва да спрем за момент, за да разберем колко гениален е този ход. Кои всъщност са илотите? Те не са просто роби, те са икономическият двигател на Спарта. Техният труд е това, което позволява на спартанските мъже да бъдат само и единствено войници. Като освобождава илотите и основава независимия град Месена, Епаминонт не просто отнема 1/3 от територията на Спарта. Той разбива икономическата основа на нейната военна мощ. Това е удар, от който Спарта никога няма да се съвземе. Разбира се, такъв успех води и до завист. Когато се връща в Тива, политическите му врагове го изправят на съд. Обвинението, че е задържал командването си по-дълго от позволеното. А неговата защита е просто легендарна. Той казва, че иска само едно. Ако го екзекутират, на надгробния му камък да напишат списък с постиженията му. Че е накарал Тива да победи при Лектра, че е спасил града, освободил е Гърция и обсадил самата Спарта. Разказват, че съдебните заседатели просто избухнали в смях и свалили всички обвинения. Тези думи от поемата на гробницата му те казват всичко, нали? Той не просто е печелил битки. Той е пренаредил света, в който е живял. Но, както често става в историята, върхът е последван от падение. И наследството на Епаминонт се оказва доста по-сложно. Новата хегемония на Тива не се харесала на всички. До 362 година Епименонт се изправя срещу една огромна коалиция – Спарта, Атина, Мантинея, почти всички. Почти цяла Гърция се обединила срещу него. При Мантиния, в най-голямата хоплитска битка в гръцката история, Епаминонт отново прилага гениалната си тактика. И отново печели. Разбива вражеските линии, постига пълна победа, но точно в момента на триумфа, докато преследва бягащия враг, е ударен от копие и пада смъртоносно ранен. Епаминонт никога не се оженил и нямал деца. Когато един приятел до него се разплакал, че умира бездетен, той отговорил с тези известни последни думи. Наследството му не било от плът и кръв, а от тактика и стратегия, завинаги запечатани в историята. И тук стигаме до големия парадокс на Епаминонт. От една страна той е освободител, слага край на спартанската тирания, освобождава цели народи. Но от друга, действията му водят до десетилетия на непрестанни войни, които изтощяват всички. Като разбира стария ред, той неволно създава вакуум във властта. Той отслабва Гърция до такава степен, че само 27 години след смъртта му тя се превръща в лесна плячка за една нова сила от север – Македония, начело с Филип II, който, по ирония на съдбата, като млад е бил заложник в Тива и може би се учил лично от самия Епаминонт. И така, въпросът остава. Епаминонт ли е последният велик герой на независима Гърция, който се бори за свобода? Или е военен гений, чийто успех е толкова всеобхватен, че в крайна сметка отваря вратата за края на цяла една епоха? Историята рядко дава лесни отговори.